родители, уважаеми гости. Някак неусетно минаха 6 дни. На мен лично ми е тъжно, че трябва да се тръгна от морето. Една страхотна идея, една страхотна инициатива вече е факт. Купа Черно море за първи път тук в Несебър. Големи благодарности на община Несебър, на Общински футболен клуб Несебър за това, което ни се предостави като база. Мисля, че всички сте доволни от терените, на които играхте, от гостоприемството на хората. Още веднъж благодарности, аплодисменти за ОФК Несебър и община Несебър. Гарантирам, че Купа Черно море до година няма да бъде с отбори само от 4 страни, поне 2 пъти повече, защото срещахме подкрепа, разбиране и най-важното футболни хора, с които тук наистина може да се прави футбол, може да се правят детски футболни турнири. Всички предпоставки са на лице. Благодарен си още веднъж за Несебър. Започваме награждаването от най-малките 2010 година. Сертификат за участие. Идва по един човек, най-хубава капитана на отбора, да получи сертификата. Ще награждава легендата на Несебър, на бургаския футбол, Николай Русев, джангъра, както му казваме ние, господин Русев. Пловдив Сити 2, сертификат за участие, представител на отбора, моля по-бързичко. Един малък бъдещ капитан, по-бързо юначе. По терена как тичеше, а сега не мога да настигнем. А така, е това е. Левски София 2, ако представител. Дунав Русе 2. Един юнак от Русе. Локомотив София, 2010. Капитана на Локомотив София. Само Локо! Ама той не е с червена фанелките. Локо! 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 Няма как турнир край морето да мине без Черноморец Бургас. Сертификат за участие. И Бургас спорт. Късметли са малките бургазлии, джангъра ги награждава. Заповядай, юначе. Господин Русев, до вас е още един представител от Бургас, Бургас спорт. Левски София, ако има представител. 2010. Много от отборите са заминали, затова питам, да не губим време. И трето място изненада и за господин Русев, Атлетик Несебър. Получават медали и купа, да заповядат момчета, всеки да получи своя медал. Атлетик Несебър. Малко подстрой. Един по един всеки ще получи медал. И разбира се, купа за третото място. Бронзови медали. Атлетик Несебър, деца 2010, аплодисменти, трето място. Браво. Справедлив господин Видео въдворява ред. Е, това е за снимка за фотографа. И няма лиценз на всичко отгоре. Снимка за спомен, а купа няма ли? Къде избяга без купа, капитан? Заслужено трето място Атлетик Несебър. Купата остава тук у дома. Благодаря на Атлетик Несебър. Господин Русев, сега ще наградите втори отбор, който заслужаваше и да е първи, но така е във футбола, няма място за двама победители. Дунав Русе! Аплодисменти, Дунав Русе! Второ място, Черно море 2010, тук в Несебър. Има и малък талисман. Е, очевидно докторът е изградил школата от основи много далече. Дунав Русе, второ място, деца 2010, Черно море, Къп Несебър. И когато сте готови и получите купата към фотографите, има медал за малкия, разбира се. Първи не и последен. Малко търпение, майките, има фотографи, всичко ще има. Купата за второ място от Дунав Русе, деца 2010 година. Аплодисменти. Много фотографии, много чудо. Едно време не беше така, нали, господин Парков? Нямаше телефони, нямаше много неща. Имаше мъже. Дунав!
Благодаря на Дунав Русе. Победител. Деца 2010-та Черноморе Къп Несебър. Пловдив Сити. На Пловдив някак мотива да е... Една щастлива майка, хареса ли ви турнира? Аз съм бабата. А баба още по-хубава. Една млада баба, хареса ли ви турнира? Турнира беше перфектен и най-перфектното за децата. А съдийството на ниво ли беше? Нямам компетентност. Естествено, в България всички разбират от футбол. Мъже, жени, млади баби. Много точно и компетентна госпожо Шапка Сваля. И сега се обърнете към фотографите, ама си вземете и купата. Без купа каква ще е тази снимка? Ех, това мерак. Колко купи ще взимате още? Ще ми здравейте, господин Димитров младши. Да стане достоен гражданин като баба си. Купата на победител. Първият победител Черноморе Къп 2010. Пловдив Сити. И сега към фотографите. Обща снимка за спомен. Малко по-бързичко, че Пловдив е близо. И господин Русев, с вас ще приключим. Хареса ли ви турнира? Абе, половината долу, момчета. Не искате да отпреда, айде бързо. Съберете се, момчета. Айде, бързо. Следващи сме и до година. Срещахме гостоприемство, разбиране от община на Север от вас. Айде напред, бързо, гледаме напред. Момчета, тука. Благодаря, искам да ти пожелая до година поне един отбор на Север, да дигне купа за първо място. Благодаря на господин Русев. Айде, момчета, браво. С него приключваме. Продължаваме с набор 2009. Сертификат за участие 2009. Черноморец Бургас. Атлетик Несебър. Ще награждава Георги Видолов. Строго справедлив. Господин Видолов. Най-високия футболен съдя. Бивш съдя и бивш негър няма. Заповядайте. И бивш полицай няма. А бивш митничар. Атлетик Несебър. Сертификат за участие малко по-бързичко. Бургас Спорт 2. Бургас Спорт 2. Сертификат. 2009. Да дойде на Атенцо Бългаспорт, вратарски штур, заповядай. И малкият голям футболен съдя, господин Видолов. До година пак точно така. Локомотив София 2, 2009. Левски, ако се останали за награждаването. До година вече сме дали за Локо София. Пловдив Сити 2009, сертификат за участие. Бургас Спорт са трети тук, така ли? Пловдив Сити вече и за медали, трето място. 2009. Пловдив Сити 2009. Трето място. Медали и купа да заповедат целият отбор. По-бързичко, ето така се действа. Бързи, смели, сръчни, точно така. И експедитивни. Изчакайте за снимка, юначе Дани. Капитана иска ли да вземе купа? Дани, искаш ли купа? И снимка за спомен. Хайде да чуем Пловдив Сити! Хайде! Пловдив Сити! Могат си момчета викат. Браво, Пловдив Сити! Трето място, благодаря! 2009-та. Второ място, Бургас Спорт. 2009. Втората на Милен Георгиев. Жалко, че го няма Милен Георгиев. Липсва ни поне на нас с Иво Паргов. Както се казва шофьора на господин Москов, го няма днес.
Бургас спорт, второ място. Деца 2009 година. Рождава Георги Виделов. Царско име. Абе, кя, пуснете към берията на тъм, бегате на дърби, Ивче! Ще стана ли детенце без медал, Дани? Капитана да получи купата, вие като видите медал и край. Естествено за двамата треньори, без тях нищо не е същото. Купа капитана да получи, господин Видов иска да даде купа. Знаете ли колко трудно дават този тип хора? Бургаспорт, второ място, деца 2009 година. Снимката за спомен. Благодаря на Бургаспорт. Победител, деца 2009 година, господин Видов, може да познаете кой е. Отбор с много солидно присъствие. Марица, до година. Локомотив София, победител, деца 2009 година. За вас и честито. Локо София, победител деца 2009 година. Черно море тук на себе. Вратар остава без медал. Господин Видео, с вас ще приключим. Само да ви питам нещо. Хареса ли ви турнира? Какво му липсва за до година? Благодаря на господин Видео. Не го познавате. Човека, който отговаря за съдиите в Бургаска област. Деца 2008 година, ще помоля доктор Симеон Симеонов да дойде при мен, мой голям приятел. Президент, за пример, дошъл е тук и три най-малките при децата. Това е президента на Дунав Русе, който е горд баща. Сертификат за участие при децата 2008 година. Ахелой! Ако ги няма, Ферион, хората на Георги Борисов, Ферион, идва юначето. Равда! Те са най-далече, би трябвало да има представител. Алекс получава сертификат. Равда, ако ги няма. Локомотив София, втори отбор. 2008. Черноморец Бургас, 2008. Черноморец Бургас. Получава сертификата за участие. Трето място, медали и купа за Хасково. 2008 година. Медал, Стиляна. Подавайте и ръка. Така трябва. Хасково, трето място, деца 2008 година. Още малко търпение за Вардър. Всеки би да водят, друже. Всеки. Абе,
Виктор Симеонов се затрудни, трябва да даде купа на капитана, не го няма. Трето място Хасково, 2008 година, аплодисменти. Благодаря ви! Второто място! Търпение, снимка за спомен и аз бързам. Благодаря още веднъж! 2008 година, второ място, Локомотив София! Заповядайте! Някой ще с по два медала. Докторът е готов да ми вземе за нея, така точно ги строява. София, 2008 година, Черно море къп. Дано да живее Митко Михайлов веднъж да го видя става най-голи пръв, най-после, да не поиват македонци. Аплодисменти за Локомотив София! И сега да посрещнем шампиона в набор 2008. Идват от по-далечко. Вардар Скопие!